да направим сега един обзор. В принцип, днешно време направя много такива клипове, където обсъждам, нали, игри, които съм играл, тъй като не съм играл много игри. Поне не играя самостоятелно вече, често игри. Не съм завършил някои от предишните игри, които съм играл, но бих правил повече такива клипове, но по принцип, ако тръгна да обсъждам пък игри, които не съм играл, ще додат някои в коментарите да ми кажат: ами те трябва първо да играеш, ако не си играл играта, не можеш да направиш мнение. Въпреки че това не им пречи на много други ютубъри да го правят, пускат критика още преди играта да е излязла дори. Но както и да е, сега играхме Silent Hill F. И между другото, това ми е първата Silent Hill игра. Сега някои, които са играли предишните игри, ще ми кажат: ти не можеш да изградиш мнение за тази игра, без да си играл предишните оригиналните такива работи. Значи аз ще оценя тази игра самостоятелно, като отделна игра. Няма да казвам: това е много хубава Silent Hill игра или такива работи. Не съм играл предишни. Това е една от малкото хорор игри също така, които съм играл. Значи, като цяло, какво да кажа за играта? Това, което най-много ме дразни първо. Комбата беше, нали, боя в играта беше кофти. Всъщност да кажа неприятен, честно казано. И не съм сигурен дали е толкова заради това, че самите механики на играта са зле, или по-скоро на това, че имаше закъснение в управлението на героя. После намерих в Nexus има патч, който дава по-добра оптимизация и също облегчава лейтенството, закъснението на инпута, като натискаш копчета. И това облегчи почти наполовина работи. В последния стрим го ползвах този патч и доста улесни управлението на героя. Така че това за комбата и мисля, че другото, което най-много беше гадно, че контрите, опита да контрираш враговете беше много странен. Значи, правите ни същи анимации, обаче не всеки път ти дава възможност на същата атака да контрираш. Което ме кара да подозирам, че може би има RNG, това дето се появява това, червената сигнализация, дето ти дава знак, че можеш да контрираш, майче не я даваше всеки път и затова беше много кофти комбата в тая игра, като че ли просто не можеше да разчиташ на тия контри. Не можеше. И особено срещу тия по-бързите врагове, дето ми подскачаха джаба там наляво надясно, беше много гадно. И срещу босовете, защото босовете по принцип имат типични атаки. Всъщност всички чудовища в играта имат типични атаки, които те не са и много враговете в играта, тя просто някои са разкимнати, но типични атаки, които от предишни битки знаеш, че му ги контрираш, обаче на следващата правят същата атака и не можеш да контрираш. И това беше много кофти за тая игра. Сега, пъзелите не мога да се оплача, че бяха трудни, въпреки че имаше регулиране на трудност за пъзелите и можеше да са много по-гадни и сложни. Но хубавото е, че сега има интернет и на два от пъзелите, които взех, че се заклещих, успях да намеря отговор на нета и не беше такъв проблем. Не знам едно време в предишните игри колко са били сложни пъзелите и там хората как са оправили без интернет или ако не влязат във форуми, въпреки че и тогава трябва да може да. Ама който се опитал да намери отговора сам, сигурно е губил часове или дори дни от живота си, но като цяло се страхувах най-много от пъзелите в този тип игри и не беше нещо страшно. Не бих казал, че са страхотни, но не бих казал, че пъзелите бяха и нещо лошо. Единственото може би лошо за тях беше, че подсказките или това, дето е написано там, дето ще трябва да те подскаже как се решава пъзела, изобщо не беше смислено. Изобщо. Там за плашилата, който пише, никакъв смисъл нямаше на поне два от петте случая поне. И там на последното дет беше с лисиците, дет нарежа шайбите и там хич не беше смислено поемата или там, който е писано. Но както и да е. Пъзелите не ме пречиха. Сега историята в тая игра е може би главната причина много от другите хора, които и правят обзор, да я критикуват и даже може да се каже, че тая игра е скандална в този аспект, тъй като
А, естествено, направо влизаме в Google, нали, в YouTube влизаме и ето какво не излиза веднага. Най-мразената Silent Hill игра едва ли не. Някой преди да купиш. Ама как може без Тръмп и аз монгол да ме предложи YouTube, да. Silent Hill, да, феминизъм, фал, мръсен, да, феминизъм е имало много в историята, явно. На две-три бележки забелязах, че има такова нещо. Нали, това с сватбата и това с стои, че мацката не ще да бъде конформист с такива работи. Доразбирам някъде, че може някои хора нали, да приемат играта като много феминистка, братче. Ама, да. Тук да, пак и тук някакъв голямо разочарование. Тук някои я хвалят, ма или си я купили изобщо ния бара и тук някакъв е писал за отвратителна лок пропаганда и какви ли не работи и феминистки игри, да майната на тия феминистки игри. Да, ама някои хора просто, нали, преиграват, нали. Преструват се, че прекалено много им пука за тая игра, въпреки че не знам какво толкова си им пука за историята. Аз нали, разбирам, че нали, до някъде е важна част историята в тая игра, но повече ми пука да ми е забавно. И нали, да не ми беше много забавно, беше ми напрегнато, но това беше най-вече заради кофти комбата и нали, иначе exploration, нали, но не беше някаква open world игра, нали, да речеш някъде, да речеш, че е свобода, че имаш свобода на това да ходиш, да се разкарваш из играта и да нали, ходиш където си искаш да намираш разни работи. Нямаш такова нещо, но нямам против и такива игри, които са линеарни. Стига нали, да те възнаграждават понякога, като се отдръпнеш на страните, дават някаква наградка. Тук нямаш такива работи, но нали, не беше зле играта, която се опитам да кажа и за историята. Сега там де твърда, че феминистка и такова. Не ме пука. Значи първо в Япония, нали, де историята се развива в 60-те години в Япония. Нито в 60-те години в Япония, нито в сегашна Япония е имало и капчица феминизъм. Няма такова нещо там. Не знам Konami, нали, тия дето правят играта, ако са опитвали да правят или дали е зависело от тях, защото нали, видяхме, че някой вчера като гледаме на стрима, гледаме, че кредитите там, нали, нямаше толкова японци, колкото имаш китайци. Не знам дали това е Neil Bart студиото се нарича, дето правят известни са с това, че са правили Resident Evil Resistance или какво било там. Аз даже не знаех за нея игра. Това е предишната им игра явно. И не знаех дори, че съществува тази игра, при някои нали, приятели да ми кажат, че я има, че те са правили тази игра и че нали, не е известна с много добро, нали, че е много добра тази игра предишната им. И затова вика, че сигурно и тази игра ще е кофти. Но значи, според мен това, което е най-кофти за играта е, че струва $80. Струва 160 лева. Струва 160 лева, а беше 10 часа. За 10 часа изиграхме. Това е, нали, дължината на Half-Life, но трябва имаме преди, че през половината време гледахме кът сцени или решаваме пъзели, водяме напред-назад. Нямаше нали, някакво действие в играта. И Half-Life все пак е $8 струва. А това е 80. Това е 10 пъти по-скъпа цена от игра, която е същото време траене. И нали, по принцип това е смисъла на новите игри. Нали видяхме, че е на Unreal Engine играта. Нали уж Unreal Engine ще да направи игрите по-ефтини. Тя е хем 10 пъти по-скъпа, хем не е 10 пъти по-дълга. Дори 2 пъти по-дълга да беше поне. Щеше да има смисъл, но няма. Нали, като поевтине правенето на видеоигри би трябвало да ги правите нали, мащабни, такова. Единственото, което е мащабно, е това, че играта е 50 гигабайта. Тя е 50 гигабайта. Witcher, например, се е играл около 200 часа, е само 35 гигабайта. Човек си помисли, че като строя една игра, това е може би главният недостатък на играта. Ако трябва да бъдем честни, играта не си заслужава по никакъв начин 80, дори $60 да беше. Трябва да е даже под 50, трябва да е $40-30. И тогава би се струвало 10 часа нали, игра, било то дали Silent Hill или какъвто и да е тип друг, какъвто и да е друг тип игра. И, нали, що се отнася пък до историята, не знам, глупости,
А, сега, ако това го смятат за феминистка, това което мога да кажа, ако това го смятат за феминистка и волк и много либералистична игра, ами не знам какво ще кажат, ако играят Witcher. Ама те сигурно са го играли Witcher 3. И там имаше много повече волк пропаганда, дето му викат, отколкото в тая Silent Hill игра, защото ако се спомняте, ние вече сме играли играта. Още в първия квест пише как първия ловец е гей и има тайна връзка или взаимоотношения с там някакъв барон от замъка. Друга бележка пък, дето ходим на пещерата на по-скорошен клип, тъс едната вещица зарязала, той е плешивия дебелия за някаква друга вещица. Такива работи имаш. Ай да не говорим, че естествено в историята постоянно се приказва за расизъм и за сексизъм и за такива работи. Това не е ли woke пропаганда? Witcher е много по-woke от тази скорошна Silent Hill, която, честно, нека бъдем честни, последните 5 години това е една от най-малко woke игрите. На фона на тази годишна, не знам тази година дали беше, дето излезе Dragon Age Veilguard или миналата година беше. На BioWare простотията, дето там имаш трансгерой. То не знам всички ли бяха или ония единия, дето беше рогатия. Там, дето беше лилавия, дето седат там на една маса на кът сцената и вместо да обсъждат историята, обсъждат това, че е нон-байнери, че не бил никой пол, леко бил някакви такива глупости. В сравнение с това не може да кажете, че тая игра е woke. Или с някой... Сега не мога ги изборя, ама другата, за която се сещам тази годишна Assassin's Creed, дето ония негъра японеца в едната кът сцена ще му го пъха отзад. Или там оная Науей, дето май не ще я правят лесбийка. Не знам дали стана. Не съм гледал всички кът сцени на играта, но знам, че някаква такава простотия става, дето... Ай да не говорим, че уше игра в Япония се развива, главният герой, единият дето го играеше негър. Дето изобщо... А па другата даже не е чиста японка, ами някаква мулатка. Ако той е Silent Hill е woke игра според вас на фона на другите игри, които са излезли, не знам. Но както и да е. Историята, тия работи обсъдихме. Колко да дам оценка на играта? Ще й дам 7 от 10. Значи, не е супер игра, не бих казал, че е такова, но не е и лоша игра. Нека бъдем честни. Историята не ме пука толкова за нея. Сега историята, не знам, може и да стрим на някой друг край. Той може би едната друга глупост за играта, че не те дават различни краища. Нека бъдем честни. Ако на първата си игра, на първия си сейф не мога да взема който си искам край, с правилните избори, ами трябва да повтарям играта, както сега се оказа, че трябва да повтарям 3 или 4 пъти да взема всички краища, това е може би най-тъпата работа за историята. Нямаш избор. Затова сваляме точка. Сваляме една точка и за имитацията на Dark Souls битките, дето изобщо не е, нали... Не знам в Dark Souls колко са добри битките, но доколкото знаем там героя Тромав и това е голната ич. Една точка за това сваляме и пъзелите, това, че не бяха много, нали, подсказките и стихотворения, поемите там писане, изобщо нищо не подсказваха и затова сваляме една точка, но като цяло това, 7 от 10 давам на играта и не знам, ще видим дали ще продължа, може би. Може би ще направя още един стрим, защото искам да направя, да играя да пробвам някои модове и такива работи, но както и да е. 7 от 10 давам на играта. Пишете вашите мнения в коментарите, какво мислите за играта. Би трябвало да е по-ефтина, това е със сигурност. 100% не се струва $80, а и оптимизацията не е баш, нали, най-ловата, но това е нормално да се очаква с Unreal Engine 5 игра. Имаше забивания от ходенето напред-назад, но това се случва и в Fortnite, в играта, за която уж Unreal Engine 5 е правена. Така че това може да се прости до някъде. Но както и да е. Пишете вашите мнения в коментарите за играта, ако сте играли, и ще видим вече в следващия клип или стрим какво ще правим. До следващия път.